Днес ще летим FPV дрон, което е малко по-различно от нормалните дронове, защото се управлява с очила, през които ти виждаш какво вижда дрона, реално. И ще използваме GoPro отгоре с ND филтър, това е ND8. Ето Гошко показва на камерата. 5-инчов дрон, опаковали сме го с хартия, за да не влиза сняг, да не се развали електрониката и това е. Хайде, да почваме. Хайде да не се поплъзне. Добре, излитаме. Много е студено и едва ще чувствам пръстите, докато летя. Айде, тръгваме. Сега първо ще тестваме сигнала, да видим докъде можем да стигнем. Мале, не се вижда нищо. Вау. Брат, супер замъглено ми. Добре. Имаме сигнал до тук. Искам да направя една линия как се спуска дрона, обикаля тая кула и се спуска надолу по тая уличка. Сега ще тестваме да видим докъде ни стига сигнала, преди да го направим този кадър. Мисля, че сме готови. Сега да видим откъде ще се спуснем по улицата. Ело тук ми изглежда потенциално. Само да прегледаме за кабели. Така. Мале. Гоше? Имам смъч на лещата точно в средата и нищо не виждам. Рекордвам и DVR. Добре, хайде. Намерихме си линия, през която да минем. Ел, тая дупка ще се спуснем. Качваме го на високо и го спускаме надолу. Да не ударим някой човек само. Отдолу в дясно ми се вижда това, което аз виждам през очилата и е супер замъглено. Ето е кулата. Едно завършено около пръста. И спускаме надолу. Тук има един знак Old Town, Old Пловдив. Минаваме през него и излитаме нагоре. Тук има хора. Ще ги заобиколим. И сега ще кацнем дрона. Ето! Mission successful. Айде, пускаме втора батерия. Пускаме надолу. Никакъв шанс да се впият. Има и вятър. Влезнах. Някак си.
последен кадър направих това, което исках. Мале, тая моглива леща. Мисията успешна. Айде, към следващото локация. Небе, без облак, някой е спрял земята, а бедрата ти са топли, гледаме към вълните. И на пясъка с китара бара е до морето, и морето е товара. Времето лети, все по-далеко ние го следим, но по-полека чорнови глави, като пирати пеем и чакаме зората. Времето лети, все по-далеко ние го следим, но по-полека огъня гори, луната мига и за сега това ни стига. По-високо, по-нагоре, повече, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-ново, по-велико, по-красиво, малко по-такова, по-дебело, по-широко, опаковано, готово. По-любимо, по-активно, по-необходимо, по-напред, по-набързо, по-веднага, по-живо. По-велико, по-красиво, по-чисто ново, непременно по-такова, опаковано, готово. По-високо, по-нагоре, повече, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-ново. По-огледай се, послушай, поразпитай, помълчи, потанцувай си, почакай, наслади се на момента, забави, забави. По-полека, забави, забави. По-полека, забави, забави. По-полека, забави, забави. По-полека, забави.